Бих накарал жените да изберат мен в проста причина, че съм страхотен. Но за това, че съм страхотен, може би не трябва да говоря аз. Здравей. Здрасти. Кажи ни нещо за Боби. За Боби? Хубаво ли трябва да е? За Боби много неща могат да се изръкат. Но аз лично никога не съм виждал човек така да управлява самолет. Това е просто нещо уникално, разбирате ли? Нещо хубаво... Боби е чудничък. Боби е изключително забавен, добър, мил... Не, мил, всъщност е доста груб, но... Това не е никакво лошо като цяло. Има си някакви цели, има си някакви мечти, които си ги преследва и такъв си работи малко по малко за тях и най-хубавото ти иска тук да си ги развива в България, което е много похвално. На милион. Можеш ли да плуваш? Кажи ми! Било краве сирене, братята, по-добро от шоколад.